Здравейте, Виболс! Днес ще ви покажа как да си направите машина за камъни. Проста е и лесно да прави така. Ще ви трябва къбълстон, лава, вода, редстон торчове и самия редстон и такова. Стик и пистов. Това е да задейства нашата машина за камъни. Така. Първо правите 4 дупки. Така. Мани са бе. Мале, мъгъл. Добре, сега ще ви покажа пак. Правите 4 дупки. Тук слагате това. Тук още една дупка. Така, купаеме. Така. Точно. И така, купаете нещо като стаечка да се получи. Да стане. И така, готово. Тук правиме една машина, където да ни задейства по-бързо камъните. Значи редстон слагаме тук, тук и отгоре. Така, така, така. Не. Така. Така, така, така. Ето. Виждате така се задейства. Сега. Тук слагаме така. Тук изсипвате вода. Тук лава. И гледате. Ето и виждате какво става. Правите кула за камъни и си ги чупите. Хоп, хоп, хоп. И това беше от мене. Дано съм ви помогнал. До следващия път.